Благодаря, че гледахте това видео. Не забравяйте да оставите по един мощен лайк. Също и да се абонирате с камбанката, за да не изпускате подобни видеа. Също и на PUBG Mobile, туториали и подобни. Също така, за първ път направих такова видео, така че не забравяйте също и да коментирате какво мислите. Мисля, че малко много повториха някои неща, но следващия път ще направя, може и следващия път ще избера по-яка игра, защото тук само направих един тейзър кил и това беше единственото яко. Затова ще ви видя до следващия път. Чао и до нови срещи.